да ви кажа, че много се надявам Северна Македония да получи необходимите уверения и от нас, да върви по пътя за присъединяване към Европейския съюз. Трябва да се направят необходимите компромиси от двете страни, както много други направиха, но ние сме длъжни за сегашните поколения, за бъдещите поколения да направим така, че по никакъв начин Северна Македония, Албания и страните от Западните Балкани да не бъдат спирани по пътя на Европейския съюз. Разбира се, аз лично съм много разтревожен от вкарването на Омо и Илинден и македонско малцинство в България в една политическа резолюция в Европейския парламент, но това в никакъв случай не е от полза в точно този момент, когато ние търсиме компромиса и на историците, и на нашите политически партньори в Северна Македония, в Скопие, да намерим решение на въпроса. Това според мен не знам откъде дойде, но е факт. Така че добре дошъл от днешната среща стартираме заедно с външния ни министър Захариева, с вашия премиер на всички нива разговори, за да можем до 10 ноември, когато България и Северна Македония са съпредседатели на Берлинския процес, да имаме компромисно решение, което да удовлетворява всички. Имате много работа и това е много сложен, много бърз и в същото време и важен, и необходим процес. Вашите граждани трябва да знаят, че в България сте имали, имате и винаги сте имали най-голяма подкрепа и че просто трябва да направим така, че историята да е мост на приятелство, мост на близост, а не скъсан мост, по който да не може Северна Македония да премине. Така че тук политически игрички дори не трябва да има. Перспективата и момента е толкова важен в немското председателство да се даде старт на процедурата между правителствените заседания. Според мен ще е грях пред историята сегашните политически ръководства в България и Северна Македония да не намерят компромис. И няма да ни разбере и света.